България е благословена с невероятна природа, която привлича хиляди любители на планинарството и активния отдих. За да може всеки да се наслади максимално и безопасно на тези преживявания, е необходимо да имаме ясни и единни правила. Този правилник е създаден именно с тази цел да стандартизира създаването, маркирането и поддръжката на пешеходни и велосипедни маршрути в цялата страна. Липсва единна нормативна уредба, която да гарантира качеството и безопасността на туристическите пътеки. Това води до редица проблеми. Нееднородна маркировка, различни символи и стандарти, които объркват туристите. Лоша поддръжка. Много пътеки са занемарени, с липсваща или избледняла маркировка или обрасли състителност. Липса на информация, трудно достъпни или неактуални данни за маршрутите. Рискове за безопасността, повишен риск от загубване или инциденти. Основната цел на новия правилник е да сложи край на хаоса и да въведе ред. Той ще унифицира изискванията за проектиране, маркиране и поддръжка на всички туристически маршрути, създаде система за регистрация и контрол на пътеките, гарантира устойчиво развитие на туризма на открито. За всеки турист тези правила означават по-лесна ориентация, вече ще знаете какво да очаквате от маркировката, независимо къде в България се намирате. Повишена безопасност. Ясните указания и по-добрата поддръжка ще намаляват риска от инциденти и загубване. По-приятно преживяване. Ще можете да се концентрирате върху красотата на природата, вместо да се тревожите дали сте на правилния път. Повече информация. Достъп до стандартизирана информация за дължина, време и трудност на маршрутите. Новите правила носят значителни ползи и за местната власт и бизнеса. Повишена привлекателност. Качествените маршрути привличат повече туристи, което води до икономически ползи за региона. Развитие на услугите. Стимулира се развитието на места за настаняване, хранене и други туристически услуги. Международно признание. България ще може да отговори на европейските и световни стандарти за туристически маршрути. Устойчиво развитие. Регулираният туризъм помага за опазване на природните ресурси и културното наследство. Правилникът има за цел и опазването на нашата ценна природа, насочване на движението. Маркираните пътеки канализират човешкия поток, предотвратявайки разпръскване и увреждане на чувствителни екосистеми. Намаляване на ерозията. Правилното определяне на маршрутите предпазва почвата от ерозия. Предотвратяване на замърсяване. Ясните правила насърчават екологичното поведение и опазването на чистотата. Създаване на буферни зони. Маршрутите могат да бъдат планирани така, че да минимизират въздействието върху защитени видове и зони. Новият правилник обхваща всички ключови аспекти – създаване, процедури за иницииране, проектиране и одобряване на нови маршрути. Маркиране – единни стандарти за цветове, символи, табели и местоположение на маркировката. Поддръжка – дефиниране на отговорностите за редовна поддръжка и обновяване. Безопасност – изисквания за информация за трудност, опасни участъци и аварийни процедури. Участници – разграничаване на ролите на общини, юридически лица, доброволци и държавни органи. Готови ли сте за по-пълноценни планински преживявания? Новите правила са стъпка напред към превръщането на България в още по-привлекателна и безопасна дестинация за туризъм на открито. Те ни дават възможност да се насладим на нашата природа по един по-организиран, отговорен и приятен начин. Време е да изследваме пътеките, уверени в тяхното качество и безопасност.